Ето ние в първи кръг. Ето първи кръг започваш, играем първи. Вечерим зара и спомни сме първи. Играем също и АП3. И кипваме. Кипваме. Това е ставата комбо, Iron Smith с... Скръп. Спектър файн. Ръката ни е готина. И сега какво трябва да се наливаме? Еми трябва да се наливаме, да. И с по-лоши декове сме били. Но да, с по-добри сме падали. С по-добри сме падали, да. С по-лоши не знам дали сме били. Сега ще видим и А3, какво ще каже. Играем също Я-3. Това не е Я-Туре. Да, това е Я-Тре. Примерно. Вече не пожелаваме успех на противнички, защото сме да. Много леки. Аз мога да си напусна клана, мога да си направим клан между другото. GGP клан. И да влезе всички, които ни гледат, които са фенове, които са Magic Online, защото клана ни Паладиум. Къде ни е клана? Я, май клан. Да, той в момента... Той е лесно да го... Менажираше и... Тук виждам Авенджера... Да, тук са Авенджера, Аспаров Коев, който не го знае, господин Канджи. Ето ги двама, я го спев чутно. От Япония директно. Да, Меджа, Ивко, той джинс не знам кой е. Това е Коста, който ми играе от вече от 100 години. Опишвам те, Куфе! Коцето. Коцето, Лефтера. Чичо Митко. Аз се писах с него, него му са родили близнаци в Америка, така че поздравления. Едва си яко. Поздравления да. На Чичо Митко. О, боже, боже, ние имаме, имаме всичко. Така, Чичо Минатора, Сте, Гофадера, този не знам кой е. Весела. А, не, това беше тази бе. Ай, на светло. Светло, да. Весело е глобо. Да, весело е глобо. Какъв е шанса да ни убие с такова? Да ни го убие с Гайс Клейм? Малък, слагай Spectral Fighter, бе! Е, не, ти го ти си, знаеш, играем с кабел. Не, бате, ти го ти си просто служи Spectral Fighter и да се би ключва. Или пък не. Не знам, бе. Добре, няма да рискуваме, защото така и така му влизаме за тия, той като сложи ключа, той ще полети. Да. Добре. Иначе... Има Гайс Клейм. Има. Има според мен. Да, има Гайс Клейм. Има, има. Виж как се бави? Няма. Ами, да бе, няма да ще тогава ще да скапнем, е. Един кърси, три земи. Окей. Продължаваме Илян и Завис, не знам кой е. Той е на Тръстен Шарда. А, Кодник Венженс. Ами, добре, слагаме тогава Spectral Fighter на Iron Fanger и нахуваме. Ами, той няма без друг плей. Ни 6 поне, ба? Един, да. Сега ще видим. На 12. На 11. Имаш първо фърст трек. Служи някакъв блокър, моля ти се. Слава маняк. То доста рандъм карти играе, май. Еми, играе карти с Burning Vengeance, дека. Еми, тук май си дизаме за по едно. А тук, нали знаеш, че нашите кършове с този дек нищо не правят. Как не правят нищо, да не мога да имам бие толкова бъдъжно. Добре. Някакъв апрентис, ето блокира. Аз викам да го съберем. Е, викам да го постъхвам. Защо бе, просто ги събираме с тембур, имаме два тембура, късто своето мога да забравя звезда нещо яко. Или пък. Еми да, тембур. И тембур, я така. Сега без това няма да бъде много пак, това е тембур. Също този ще ни бъде малко по-сложно. Да. Ми атак с чифа скап. Трябва да стигнем до 5 лайф. Със сигурност ще ни убие някакъв фриджер. Оп, изкарна в химията. Това е между другото рапър и актьори на Мишо Шамара. Ау, дете в химията, този... То май тази опус го събираме вече. А, този по-скоро трябва да го бием. Защото ако игра Дрин Фиск, може да сложи човечет. Подглядявам вибратори. Доста тега ви игра се получава. Еми, ние както виж сме малко склонати. Ние сме склонати и вече хиляди ходове. С нашите агресивни дробове тук. Делюжна се нищо не прави. Молер. Аскар. Нещо и скъп. Амбера Райс, Филин Кандрет, това дека му е 6C. Ама добре ги милна. Е, добре ги милна, да.
Ало, даже не шибана. А то сега букира всеки път това, така че не ми пречи. Сега ще го правим. Еми, какво играме, дяволе мой? И не виждам за какво това пъска в обилна, като всеки път много букира. Това не е мускровенното от сега демидж, дето го прави той, дето той не прави, има и фони. Да, така че това няма ни е такова. Да, много. Лошото е, че той има Амбелио Райт и може да си върне нещо и да ни убие нещо. А, там може да си върне онзи. Зомбит. Ма ние имаме флешбек на Тембора все пак. Да, в някакъв момент. Кой знае кой стане, его. Играе. Към Белио Райт сега. Има и филинг от Дред да ни тапва фичерите, което не е добре. Добре, не по нещо. Не по нас. Не по нас, по друго. А, има сега голят. Добре. Да чака и... Това става, ще си вземе... Това трябва от просто побираме. Да. За какво ни е земя? Той ще стапне. На рапа ли актьори? Еми, кой ще е? Напрегната игра. Та игра е кръка ми, извиняй, но... Ама... Много тъпо е, на нас нищо не тегнем нищо. Имаме бас тъпия дрол, да. Не, дрол ми беше окей, ме да смислили една земя. То ние да изтегнем това да играеме. Нямаме кърс, нямаме нищо, имаме краба, който нищо не прави. А между другото кърса тук... То кърс трябва да го две просто, ама... Не го тегнем. Какво ще прави той? Ми ще ни тапва, какво ще прави. А той може сега да изиграе... Ей го тъпнани. И две по нас. А. А той изигра друго. Той изигра друг. Да. Еми, еми пет за нас май. Той има още два хода тая молфа. Тая молфа, опа. Шими, шими. Да, ние какво ми играеме крава. Играеме крава и... Няма че ще стане. Не, така. Ето го крава. Ето го крава. И това е. Сега ще ни тафа нещо. Това игра е много тъпо. Сега си земята има 10 метрени сука. Сега ако изиграш ще не стане нещо друго. Ами, явно ще го играе. Не, сега ще ни тапне два пъти. Направи две по нещо. То да решим убие скоро. Нима умираме. Да, умираме ли? Умираме. Също това поправяме. Имаме, взехме едно такова, ето била Enchantment. Може го сложим, пръщим игрок. О, как се налява, ако го пробваме на бурни. Еми... Сега ще видим. Сега тапва 2. Ставаме на 8. Влизаме и за 4, 3, 7. Добре, играй го това. Не, ставаме на 6 и ни убива, да. Този може да го убиме според мен. Ако няма Burning Vengeance, то лек не работи. А, какво сега с това? Ай, добре. Ай, стегаме един. Да стегаме един малко това. Не пилот ли? Добре. Да убием Стив Дрейка и тук имам Плейсер. О, как се налява Дел и Гата. Редовно падаме от Burning Vengeance между другото. Миналия път пак ни е биха. Сега ще видим. Може ли да оживеме? Въпреки че това някакво махме. Еми да, сега ни тапва два кричари и ни близа с Херона и умираме.
нещо може да играш на някой друг. То само може да тапа някой друг. Добре. Не, сети си. Делата си не е. Извадете вашите пари, времето лети, но аз отново пак създавам рим. Надявам се, че ще ме помнят и след 10 години, като човек, който го е грижен. Това е бати статията. Еми, това се прави сега. Слава маняк. Слава, да. Според мен мога би на това. Отегнем. Добре, ем какво можем да сложим на това? Няма какво. Може да сложим на Орла. И да не може да ни убиваме с... Добре, аз викам да сложим Шовела. Шовела за какво? Нищо не правим. Орла за какво ли е? Да имаме Хекспрус ли? Добре, може да сложим Орла. Може да чупим това, да сложим това ето... Да, да, с едно ще ми грото ще стане, да. По-добре Орла да сложим. Сложи Орла. Той не че няма камени убива въобще. Махни единия кръст. Не, някакъв краб ще махне. Не бе, краба блокира бе. Това блокира. Ама той някакво блокира. Той някакво блокира, да. Той ни убива с флагари. Да, така че което не е било махне. Не, Делюжен се ще го оставяме се пак. Делюжен се ще го оставяме, да. Мани краба. Айде махна краба. 4 дроп до 4 дроп. Айде, ще има. Да много да бържи. Айде Делюжен се. О, два кръста ми ще го унищожим. Не ги играеме тук, да. Оп. Започва... Песни се превратява и започнахме с 100 кила. Да, започваме с Кос Бира. Кой и сега, момчета мен, кой ще има прибира? Това... Сега ще видим два кръса, как се справя срещу дек, който работи от Грейвярда. Представя си, сега го избиваме всички писезвата и да ни разчепи. И нивата е, стане така. Гъгъ. Ами ако стане така, поне сме свикнали. Гъгъ, може да стане време за още един драфт. Което да се надяваме, че си го пикаме по-обре от това. Е, то това бате, не знам какво може да направим различно. Освен да напикаме кърсовете, ама то нямаше... Ама то нямаше какво да взимаме, така или иначе. Синото беше окей. Зеленото също да беше нещо. Та ще взимаме зелено. Или бяло, но те видоха на лантата. Та ще бъдем като Сашо Митър да бъркаме всички сетове. Да, сетовете на сетите особено. Да, особено сетовете на сетите. Това май вече е готов и Малиган. Малиган бъдо Vengeance. Но и Малиган бъдо Vengeance. А е Делюжен да бъде? Не. То е голят. Добре. Може импакта, бате. Към банката, бате. Следващия ход, ако изследиме земя... Следващия ход ще му направим едно-две плей. Але само минаме Vengeance, ще се изкефат. Херони, кво? Имам бери врайт. Слабо, маняк! Ще видим какво ще стегнем. Оу, Delusions. Delusions. Ма няма го пазим. Няма. А тази следващия ход мога да играя... Чай. Следващия ход мога да играя Burial Rites по нещо. И ще го фанем... Тогава ще го пазим, ще го фанем да е подготвен. Ние умираме от Stitch Apprentice, не знам дали може да се върнете. Само не. Аре, това е хава направи. Instigator Gang. Аре, земя. Земя и Burial Rites. Бъди мъж. Дали ще бъде мъж? Все едно, какво ти да играя, го делюжат в това? Аре, ред. Yes. А, Маулер. Не, Маулер. Ми Делюжен си. Дали ще пъти едно? Няма пъти едно. Слабо маняк. И нямаме Маулер. Аре, още един кърс поляне. Добре, ма той сам не знае, че си живи инстигейтор генга. Ти не виждаш, че... Всяка си шива на игра, сме на 3 мана. Еми, какво да правим? Инстигента ганга колко тъпни си има? 3. Еми, умира от воле. Да, бе, ясно. Следващия ход. Обаче голята умира ли от воле? Кво? Голята. А, също голята умираме, да. То 5 мана бе, Олеце, бе. А не 4. Кой? А, добре. Добре. Аре една земичка бе дек, толкова ли е сложно? Аре бе дек бърлиш. На този дек му е толкова... Тъп. Рандъм. А ако не бяхме тъп дек и ние щяхме да го разцепиме. Айде воле. Чакай, може да има да бе, първо волето.
Ubi go. Da, kak si ima deluža se normalna, ne? Zašto, be? Tiho. Ale, seki se. Sad ne milah me. A, ne smiti. Да, някой лев на диджея. Стич, Дрейк. Не стичи, стичи. Може и да не мотивен часовника, той е на три хода се. Ние какво играем? Аз викам да играем фантазма. Сега ще видим, ако имаме мана, ще играем фантазма. Ще имаме. Ау! Да, играем клаустрофобия. Страна от клаустрофобия, да! Ще се побъркам и ще чупя скапаната ти глава. В този тембър нищо не прави. Също нас. И сега да люжа за бата. Е, нищо ще пътим, но ще изкарнем нещо. Ес маняк! Погледа, чайте да му разгледаме дека сега. Къде му е тъпата от дробище? Това дека, който има Ghostly Possession, Iron Smith, Burning Vengeance и Alchemy. Това дека е малко рандом. Да, обаче трябва да си изтегляме добре следващата игра. Абе, това не знам какво е яко да ти кажа вече. Добре, че не го изтеглихме. Краба срещу ганга ще работи. Краба работи, да. Това друго работи. Това срещу Vengeance. Без Vengeance това не може да бие. И срещу другото нещо. Дай го сложим това. Абе, ти лутни си, бе. Добре, аре, краба си обърнал обаче. Според мен трябва го върна, като има ганкева. Да, бе, той има ганкева. Айде. Еба си ганга има. Еба си ганга е. Тая ръка е малиган. Тая ръка е рандом. Тая ръка е малиган от всякъде. Какво мислиш ти? Да, е малиган. Ууу, та не. Та не е малиган. Та бизнес. Камбанката. Камбанката. Камбамбам. Добре. Джоба с кеш, супер фреш. Ай, ние минахме тъпо. Нека тъпо кажа. Добре, фара. Стига е. Е, деба! Ще ни удари за едно са. Бърни Венджерс. Това да садим вече. Много лошо, мъде, много лошо. Помилнахме? Де така сме. А така, еми четири в нас, маняк. Еми четири в нас, да. Просто е... А, имаме тази да махнем това вече. Да, но трябва да отдехнем мана няколко пъти. Еми, какво правим сега? Еми слагаме кюстака и това е. Кво е? Еми форте скрава. Да, сложваме това. Еми се та, добре служи от това. Сега поне убива това. Имаме лош часовник обаче. Смай ти, дяволе мой. Трябва да миламе в края на хора според мен, защото може да ни играе някакви зомби. Чисто брат ми без води. Моля. Нека да е моля. Да е моля. По-добре това. Защото за него имаме отговор. Да и бурна сме. Аре в земя. Това е моя фас. Нещо не ми харесва как се развиват нещата. Не е толкова зелен като това. Ако има Unbearable Rise, знаеш какво ще ни направи? Е, бате, ако има, има. Сега ако няма, няма. Това ти кажа.
килата би те правил, би откраднал пласта. Почвам аз да пея, путки, путки пак по маста. Херона и бил слайк, слайк. Той дори вата и да няма, аз си... Дяволе. Добре, защо го играе по дявола? За да ни убива с демидж. Добре, той с дявол няма ни убиеш, от това блокира дявол всеки път. Какво е? Ние нямаме за нито демон. Ме имаме за Маулер. Е, Маулер ще играме, то е ясно. Ама... Другия вариант е... Да блокираме и да му губиме това боле. Как миш? Да. Един вариант... По-добре с боле да го убиеме, бата, защото... Това ще блокира тук, това ще блокира тук. След да. Това му го убиваме с боле, след това той се връща друг флайер и го убиваме с нито демон. Ми да. Това е да. Това е... Хода. Естествено, ние не си изтеглихме земите, пак. Флешбек? Слава маняк. Да, ето това, това си знаеш. Ето, помираме вече. Еми да, умряхме. Умряхме, бе. Слава. Еми то тъп дек, толкова. Слава маняк. Последния се затвори вратата. Не, какво теглихме? И не теглихме земя. Теглихме глупски. Слава. Еми, еми, това беше шок. Шок и ужас. Ще се видиме, може би скоро, може би не. Сега ще го измислим.